никак не са безопасни при тези статични положения. Ето го центрирането. Никой Кръстев сега с неориентирани действия в първия момент. След това се получи разбъркване. Извинява се сега Ники Кръстев на своите съотборници. Тук при това положение видяхме Владислав Керчев беше толкова улисан да пази своя съперник, че не гледаше топката, а междувременно поредното положение пред вратата на белите. Макар тук Бубакар Тунгара да запази притежанието и по великолепен начин да се справи с пресата на съперника. Да видим докъде ще стигне цялото нападение. Пресол Буруков стреля. Каква намеса само в защита от страна на Венцислав Керчев. Дълго подаване за Текпете. Изпуснат бе той от защитата. Шанс за Лудогорец. Текпете играе сам. Подаване все пак за Рика Джонатан Шут, който е блокиран. Отново поглеждаме към това, което се случва вече в наказателното поле на Славия. Шанс за Лудогорец. Рик Джонатан с удар. Отново блокиран. Шут към вратата и корнер. Събудили се на време тима на Лудогорец.